ни праведни събрали сме от името на Той, от Твоя народ и на любен Син, нашия Господ и Спасител, погледни милостиво от нас, помилвай ни, благослови ни, прости ни, спаси ни, молим ли Те, чуй нашите немощни молитви и изпълни ги със сила. Господи, молим ли Те сега за тези, които са тежко болни, молим ли Те за Криси и Розалия в тежко състояние се намират. Бъди милостив, Господи, молим ли Те за здрава Маргаритка, благодарим ли Те операцията, милостив. Тя е между нас. Той ще да я изследва за раково заболяване. Господи, изцелията няма нужда да намесва. На те им трябва работа. Те са слуги Твои, когато са Твоите ръце. Молим ли Те да бъде правилно намера на диагнозата, да бъде правило на начало лечение, тя да бъде терена и укрепена. Господи, помимай всички уния, които са насилвани от дявола, хората, които са с демонични направления. Все повече и повече стават в страната ни, виждаме и какви събития. Това посягат високо на ближния си бед и си дават сметка, че повършат тези хора явното обладани. Молим ли Те, Господи, да опазиш църквата си от закоръгаване, защото мъзнива лицарите закоръгиха, да не сме и ние от тях, да ни опазиш, да не те отклоними от вярата, да ни се отклоними от молитвата, от църквата, защото ти си преди всичко в Божия дом. И ти казваш, че всичко се освещава в Божия дом, чрез Той, който го обитава. Амин. И ние знаем, че Святия Божий Дух обитава, но ти си тук, между нас, Святи Души. И те молим сега да ни докоснеш, да ни благословиш по-отделно, които сме тук, които искат да дойдат по съвърстъкляствани там, където са по домовете, посети ги, благослови ги, цели ги. Молим Те за тези, които ни слушат по целия свят. Помилвай ги, благослови ги, ръководи ги, пази ги, помагай. Господи, благослови пастирите, свещениците, служителите по църквите. Господи, и всички благовестители, които разнасят благовестие за България по целия свят. И сега те молим и за уния, които ги измъчват и биват в Нигерия, Сомалия. Молим и те в Пакистан, в Северна Корея. Навсякъде, където има преследване, нашите брати и сестри, дава им тройна и стократна сила да устояват на изпитанията и да наслаждават вечния живот. Първо са и нашите родственици, които са далеч от нас, които са далеч от Теб, Господи. Привлечи ги към Тебе си. Помилвай ги. Ние желаем да бъдем Твоето небесно царство, но не самия, заедно с нашите родини, с нашите родственици. Там да бъдем заедно пред Тебе. Благодарим Ти, Господи. Сега те молим и благослови, освети това наше събрание. Да, Господи. Пази с нас, придружавай ни, насърчавай ни. Разчитаме на Твоята благодат, поклон на святото Ти име. Амин. Значи за Христина една горила, огромна горила. Горила за Христина. Христина, горила. А като горе и за събранието, за посети събранието, свири пиано. Свири пиано, хубаво. Ами ти много пъти продаваш това, нали пиано, или цигулка? Да, или диригент. Или диригент, но дано да не е това, което казва пророк Захария. Ти си като
Забавен певец и музикант, слушат те, но нищо не изпълняват. И цел царство за нас. Да слушаме и да се стараме да изпълняваме. Защото този Бог да го благослови, той е Деян, това момче Господ си го поведе, много явни, чисти откровения му дава, толкова са ясни. Тя е имал някакво видение там, че разбира, че това е църква, обаче църквата, нали, и аз имах такова, такъв съд, че хората в църквата са в басейн, така до тук са във вода и по хладки. И той вижда някакво езеро, хората са в езерото, насядали са в езерото, пеят песни, хвалят Бога и изведнъж идва буря. Завърта се тая буря, почва да ги събаря, а той някак си над езерото бил така някаква височина, тъсено дърво 3 метра и им каза, хванете се за дървото, хванете се за дървото, а те обаче не се хващат и само викат, помощ, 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 абе хванете се за дървото, бе, обаче никой не се хваща за дървото. И така, да не ни завърти бурята отведнъж, трябва да се да се каем и какво трябва да правим, за да не се закоровим, да четем Словото. По пътя си говорихме със Светлин за децата му. Тук ли е той? Възпитавам ги, имате вика. Копират това, което аз правя и те го копират. Това правя. Това е възпитание. Каквото прави бащата, това правят и децата. Иначе ти им говори колко си. Трябва да се молите, трябва това да правиш. Трябва. И така навик трябва да придобиеме. Християни, имайте предвид, че маса хора отпадат и отпадат, защото не се молят. Не се молят. Господ знае. Господ знае. А Господ иска да общува с нас, да ни усеща, ние да го усещаме, да се молиме. Толкова нужди има, толкова много нужди има по църквите, болни ето при нас. И така, избрахте ли песен? 12. Да се учиме да когато говориме, когато по телефона да се благославяме и други. Да свикваме за това едно време хората. Помагамо, дал Бог добро, добра среща, добра стига. Хвалете Господа. Хвалете Господа, 12. У горните селения, небесни сили, ангели, синца, хвалете Господа. Хвалете слънце и луно, и ви, и яещи звезди. Хвалете Господа нашего, който обек вас утвърди. Те ти даш? Да. Давай. Хвалете Господа. Oh.
Боже, отвори вратата на Сион да вляза там, където Боже, oh, God.
изцелени в Исусовите рани. Съскупнеш да Бог и праведна надежда, се изпълни при Исуса, щом се спря. Там на кръста нас на бедникот на кошка и небе отворено на предвидя. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, радост тваря моя спаса, алилуя. Тук сега намерих аз един приятел, което върша аз, ти сега не знаеш,
а от после ще разбереш, Петър му казва. Няма да умиеш, но дете ми вовеки. Исус му отговори, ако не те не умия, нямаш дял с мене. Симон Петър му казва, Господи, не само носете, но и ръцете и главата. Исус му казва. Победият има нужда само носете си да умие, защото цял е чист. И вие сте чисти, ала не всички, защото и знаеше, кой щеше да го предаде. Затова и рече, не всички сте чисти. А когато и умиви са носете и се облече дрехата, седна пак на трапезата и им рече, знаете ли какво ви направих? Вие ме наричате учители Господ и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз Господ и учител ви умих носете, то и вие сте тържи да умивате носете един други. Защото ви дадох пример да правите и вие същото, каквото аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма служител по-горен от господаря си, нито пратени по-горен от онова, който го е пратил. Ако знаете това, блаженни сте, кога го изпълняват. Не за всички ви говоря, аз зная, кои съм избрал. Но да се твърне писанието, който яде с мене хляб, дигна против мене петата си. От сега ви казвам преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне, да повярвате, че съм аз. Истина, истина ви казвам. Който приема, когото аз пратя, мене приема. И който приема мене, приема онова, който ме е пратил. Като каза това, Исус се смути духом да свидетелства и рече, истина, истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. Тогава учениците взеха да се споглеждат един други, недоумявайки за кого говори, а един от учениците, когато Исус обича, бе се облегнал на гърдите Исусови, не му силен Петър кимна да попита кой ли ще е. За когото говори, той като припадна върху гърдите на Исуса, рече му, Господи, кой е? Исус отговори, онзи е, комуто аз натопя залък и подам. И като натопи залъка, подаде го на Юда Симеонов Искариот. И тогава подир залъка, Сатана влезе в него. А Исус му рече, каквото ще вършиш, върши по-скоро. Никой обаче от наседалите на трапезата не разбра защо му каза това. А понеже Юда държеше кучежето, някои мислиха, че Исус му казва, купи каквото ни трябва за празника или да раздаде нещо на сиромаси. Той като взе залъка, веднага и излезе, беше нощ. Когато той излезе, Исус рече, сега се прослави Син човечески и Бог се прослави в него. Ако Бог се прослави в него и Бог ще го прослави в себе си и веднага ще го прослави, че да, още малко съм с вас. Ще ми идите и както казах на юдеите, че където отивам аз вие не можете да дойдете, и вам казвам сега, нова заповед ви давам, да любите един другиго, както ви възлюбих, да любите и ви един другиго. От това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Симон Петър му рече, Господи, къде отиваш? Исус му отговори, където аз отивам, ти не можеш да дойдеш подире ми. Сега, а след днес ще ме последваш. Петър му рече, Господи, защо не мога да дойда подире ти сега? Душата си за тебе ще положа. Исус му отговори, душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, не ще пропее петел до глед. Три пъти не се
отречеш от мене. Амин. Може. В тази среща, вие знаете, че някои 50-ти имаха този обичай, не знам, още някои го правят. Извиват и на господната вечера краката, но знаеме, че са ставали много проблеми с тези измивани на крака. Домени са ми разказвали, че са ставали побоища и други неща. Но ако го прави, понеже една сестра ми се обади по всяка изпита, цитирам и тия стихове, трябва ли да ги изпълнявам? И тук отдолу четем. Ако го правите, блажени. Сега аз съм ходил по провинцията на много места, където да се молим за някакви болни, те ни посрещат, веднага влагат легените, измиват се краката, посрещат и като Христови служители, наистина. Но има и такива, които ни посрещат с подозрение, с полиграфи, с препирни, най-различни. То зависи от посрещането, зависи и резултата. Значи там, къде са хората са ни посрещали така, като Божи служители, Божи пратеници, резултата е веднага на лице. Където почват да се препират и доказват, че не е така, няма резултат. Няма, те знаят. И ви, що знаят, що ви викате? Що знаете, как е, защо ви викате? Няма да забравя една година, много дарва беше, отидахме в Христо Власе, той работеше по железниците и имаше право на едно пътуване из цяла Европа, където иска, в която страна Европа, може да пътува безплатно по това време. И така ние решихме да отидем в Югославия и оттам да отидем. Задачата ни беше да отидем в Петрович, но да отидем в Петрович, трябваше да искаме открити листове, трябва да обясняваме защо искаме да отидем в Петрович, имаме ли лютини, имаме ли лютински дълги и широки. А така като отидем в Югославия, ще минем в Петрович. Там в Струмица и ще влезем в Петрович. И така отидахме в Струмица, посрещнаха ни там полицайите, службите, много приятелски, радушно. Заявихме си, че сме отишли и те казаха, айди да ви отявим, да никнате пак тук. Ето, заявили сме си, отявахме, кога си тръгнете тогава. И отидахме в това село Колешино. Оказа се по-косно, че това Колешино, от това Колешино е бившия президент на Македония, който загина при една самолетна катастрофа, ако си спомняте. Да. Цялото село бяха вярващи хора. Няколко деноминации, дали православни, баптисти, конгрешани, имаше конгрешани, даже двама якумисти имаше. Имаше и няколко такива. Той беше методист, между другото, Борис Тройковски и брат. Как се казва? Самотяни, адвентисти. Те пък беха много горките, миличките, ходеха по нас. Моля ми се, бе, моля ми се, при мене нападете само да се видите каква сила ще ви даде Господ. Но това посрещане, което никъде не съм го на друго место, не съм е посрещан и така тия хора. От къща на къща ни водиха като мечки. Айде, брато, да кажеш и за нашия дом мир на този дом. С такава вяра приемаха, че като кажа мир на този дом, този дом ще има мир. Да влезнем, да се помолим и да поговорим и веднага слага търпенци. Викам, не може ние тук на сто къщи, ако влезнем и всеки да я поведем, какво ще стане там. И накрая, в неделя вече, спадах с неделя, имаха събрание
на поляната, там на една поляна, преди такива череши не съм виждал на друго место, е такива дебели череши, грабални череши. И там на поляната на черешите се събират всички от селото. Методисти, конгрешани, баптисти, адвентисти, всеки държи Библията и говори. И естествено и мен ме попитаха накрая, брато, аз бех на черешите. Брато, бе, ние не разбрахме, вие какви сте, бе, двамата? А викам, ние сме християни. И цялата поляна почнаха да се смеят. Е, па ние сите сме християни. А вие сите сте християни, но никой от вас не ти каза, че е християни. Едни казахте, че сте методисти, други сте били конгрешани. Тия там пък, той е младеж и тази група адвентисти. Ония двамата там па яковисти. Абе аз не чух, викаме един тъй. Ама то вика се разбира. Абе се разбира. Важно е изповедта. Важно е какво изповядвам. Казвам ви това, че тия хора така ли посрещнаха с такава любов и признаха пред нас, казаха си горе от това, че ние сме българи, като били от македонци, насила ни написаха македонци, но ние сме си българи. Не сме българи. И сега скачат там македонците. Мисълта ми е, че е важно как ще се приема. Дали са подозрени, дали са подигравка, дали с доверие, че като се молиш за тия хора ще има, че си Божий служител. Ако те приемат като Божий служител, приемат Исус. Приемат Исус. Ако те приемат като служител на православието, нали, приемаш православието, приемаш патриарха, приемаш Светия Синод. Ако те приемат като пратеник на Перезятия Исус, естествено, председателът на Перезятия Исус, ще бъде за твоята визита. Но ако те приемат като Христов ученик, като Христов пратеник, Христос ще бъде за теб. Само тогава. Но на много места ни приемат. А, брате, ти от кои си? Ти си от 50-те, нали? Ти май си православен, а? Нали? Много ни интересува какви сме ние. И не се интересуваме ти християнин. Абе, вярваш ли, че Исус е умрал за тебе? Абе, имаш ли свидетелство от това, което пяхме в песента? Ако сте гледали филма Пътешественика, там има едно условие, за да влезеш в рай. Вратата на рая се отварят само, ако имаш свидетелство, че Исус ти е простил греховете. Ако имаш това свидетелство, ако го нямаш, хващате ангелите и те хвърлят бедно. Трябва да имаш това свидетелство, че са ти простени. Как да го получим? Ами като се молим за прошка на греховете. Като се молим, като приемем Исус за свой личен Господ и Спасител. Не само да го приемаме като някаква историческа личност, но хора заявяват, да, ние вярваме, че Исус е историческа личност. А вярвате ли, че е възкръснал? О, не. Това е легенда. Нищо не вярвате. А вярвате ли, че е умрял на Голгота на кръста за вашите грехове? Ами, не, не вярваме. Ама вярваме, че е историческа личност. Трябва да имаме свидетелство, че Исус ни е докоснал. Че Исус, когато сме се молили, е дал увереност, че са ни простени грехове. Да имаме тая увереност. А как да я получим? Ами като застанем на молитва и се молим, много пъти съм го казвал, молиме се и почваме от малки деца, които пакости сме правили, какви грехове сме вършили и всичко, каквото си спомним, да го изповядаме. Нищо да не крием, защото едно, ако скрием, отиваме в ада. Пред Бога всичко, всичко, както пред доктора се казва, всичко, какво те боли, къде те боли, трябва и пред Бога всичко да се каже. И като се молим така,
най-уверен. Защото много хора не са наясно. И вярвам, нали, Бог е милостив. И сега виждаме, може би ще направим една малка брошурка с тия откровения. Господ много работи с това момче. Такива ясни откровения. Такива ясни откровения за последното време. Църквата е вокаяло си сега. Това, което Девид Уилкинсън говори преди 50 години, сега всичко се изпълнява. Църквата отдавна се превърна в музикален естраден театър. Там да се покажат, да се рекламират. И ние знаем, като излезме да се борим за такива болни, какво се получава, и аз го казвам директно. Тия хора в хвалението читат блудството за нищо. Те си живеят в блудство и си мислят, че пътуват за рая. Даже с някои от тях са сигурни, че имат пропуск за рая. Че си имат пропуск за рая. Йоанна 3.16. Вика, аз имам пропуск. Йоанна 3.16. Как живеете? Ами живея с една жена там. Каква е тази жена? Ми разведена и аз, нали, покай нея. Не е само, защото някой тук ще може би да ми се разсърди, че казвам, той е пример, но то не е един. Разберете, то не става въпрос за един. Това става въпрос и за момчета, и за момичета. Те живеят в грях. Те живеят в грях. И родителите пет пари не дават. Те считат, че това е нормално. Считат, че това е напълно нормално. Пътуват за ада директно. Утре, ако стане една вирушка тук в София, къде ще се събуди? Нищо ли чисто няма да влезе в небесното царство, разберете. Ама нищо. Как може да се очисти? Ами като кажем и тия гносети на Господ. И той може да ни очисти. Да му кажем и тогава той ще го труди и няма да имаме имаме атаки от тия гносети, от тия нужди. И какво трябва да бъде поведението ни? Ето какво. Едни и други да избиваме греховете си. Един брат тук от Елин Пелин казва, ходехме до домашни групи, прекъснах. Защо? Защото като си събереме, докато не си разкажеме клюките за целия Елин Пелин и после айде да се борим. Кой какво казал, кой къде ходил, кой какво правил, и накрая да се молим. Това ли трябва да се събираме, кога събираме на домашни групи? Какво трябва да правим? Ето това песни. Молитва. Молитви. Още една молитва. Божие слово. Още една песен. Едно свидетелство. Видения, откровения. Господ ги дава тия видения, откровения. За да може да бъдем, освен това, редовно трябва да се посещава Божия храм. Независимо къде отидеш на църква, не може един път мети. Дедо Иван Околно Камарци, господин беше над 90 години, така с един бастон, ходеше човека. Дедо Иване, чуваш ли това, което свещеникът говори там? Вика, Пешо, аз вече не чувам, на възраст съм. Обаче, какво става с мен? Тежко ми е нещо на душата, идвам тук на църква. Посета, унеса се, вика, той си чедява, си мисля за вярата, за Бога, унеса се, послуша, свърши службата. Излизам от църквата и ми е леко, леко, е така си върва и ми е лекичко и се прибирам. Леко ми е леко. Какво става там в църквата? Освещаваме се, очистваме се. Не може да бъдем християни без да ходим до църква. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Аз сам ще се спасявам. Не може сам да си. Това е лъжа. Сам абсолютно е невъзможно да спасиш. Спасението става чрез Спасител. И този Спасител се намира преди всичко в Божия храм. Исус казва, всичко се освещава чрез оня, който обитава Божия храм. Кой обитава? Божия Дух. Божия Дух обитава Божия храм. Ама ние,
признаваме храмове, създадени от човешки ръце. Ако искате, ги признаваме. Ако искате, и така трябва да си общуваме едни с други. И да почитаме другия повече от себе си. Повече да почитаме другия повече от себе си. А не да се перчиме, дето ви беше. Покойния Димитър Куличев. Маси хора се перчат и мислят, че с това ще си придобият авторитет пред Бога. Тук Исус предупреждава учениците си, че ще бъде предаден. Предупреждава, че всичко това, което има да стане с него, е наближило времето и то ще се изпълни. То ще се изпълни. От сега ви го казвам, да, преди да се е сбъднало, да кога се сбъдне, да повярвате, че това съм аз, това съм аз, когато предадоха и убиха. Един от вас ще ви предаде. Исус знаеше всичко. Той знаеше. Той сега знае всичко. Абсолютно всичко. Някои си въобразяват, че особено тия информаторите, че само майор Николов, Николов беше това главният вербовчик, да прави кривито, че само те знаят. Бончо Асенов. Бончо Асенов. Бончо Асенов. Бончо Асенов, като му казах, Господ знае всичко, той га. Ооо, е така също, бе. Ма Бог знае всичко, бе. Вие какво си въобразяват? Ние не имаме нищо против тебе, за това, че се моли за болни. Ама един пастир вика, протестират. И ние сме задължени да ти забраним. Викам, аз ги знам кои са тия пастири. Кои са тия пастири? Викам 50-ти. И той, хууу, откъде знаеш? Викам, Господ знае всичко, бе. Господ знае всичко. Ето, Господ ми показа един сън. Пастирите извикаха господин Цветков от комитета по вероисповедание. И му казват, искаме да забраните на тоя Петър Велев да не се събират от тех, да не се събират на Конгрешанската църква и да не се моли за болни, за Ицереева болна. И той оттам отиде, викам, в Пето районно и помоли, защото Бачо Кирой към Пето районно, помоли началника на Пето районно, Николай Ангелов, който е мой съученик, и аз го сървам, че Ангелов получава тази информация от комитета по вероисповедание, обажда ми се на вас и вие ми забранявате. Ти откъде знаеш? Абе, ето оттам знам. И ти им говориш и пак не верват. Някой ти е казал, никой не ви казал. Оттам Господ ви вижда, знае ви всичките до един. С какво се занимавате, с какви клевети. Ние не сме против свободата на вероисповеданията. Викаме, като не сте против свободата, къде са братята Куличев? Виви в затвора. Е, какво правят там? Защо са там? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. Е, нали сте и за свободата на религията? Нали сте и за свободата на религията? И сега, Помчо Селов и тия там други вербов, никой не е пострадал от християнца. С пръст не сме докоснали никой. Това вярвате ли го? Не. Колко народ са? Ми чели ли сте? И сте за вас заради вярата от Карла Попов. Чели ли сте го? Да видите там. Какво е било в Белене? И православни, и католици, и монахини, и монаци, заедно с пастирите, там в водата, в реката и студа. И кой го оцеле? Кой оцеле? И така, едни над други, да се почитаме, да се уважаваме. Ти, какъв си брат? Аз съм, ооо, вие православите се кладете на небите идоли. Това почет ли е? Това почет уважение ли? Или вие баптистите, ооо, вие баптистите съвсем ти закъсах. Вие не се кръщавате, вие изпълнявате решението на Централния комитет на партията от 54-та година да не се кръщават деца, вие сте комунисти, дава в Батистията църква и така нататък.
А едни други да си помагаме, да се почитаме, да се уважаваме. Един от вас ще ме предаде. И Петър попита Иван. Кивна му и попита Исус, кой е това? Исус отговори на Иван. Онзи е, когото аз натопя залък и подам. И като натопи залъка, даде го на Юда Симеон Искариотски. И вижте какво става тогава. И тогава поди залъка Сатана влезе в него. Всеки предател е слуга на Сатана. И Сатана е в него. Аз уважавах този човек от Баптистката църква, Чичучан, той беше учил богословие в Германия, той беше любимец на младежите от Баптистката църква, ходихме някой път на екскурсия, Чичучан, обаче Господ ми каза една нощ и даде сън, един му кажи на Чанчуков, че ако ми преда предава християните от Баптистката църква на Ангел Динов, точно след един месец ще умре и ще се буди в ада. И днеска ще го срещнеш. И аз го срещнах в влак в трамвая и му казвам към 9 часа вече, това вече знам къде отиваш. Не е възможно да знаеш. А викам за него, възможно ли? А, за него всичко е възможно, но не и за тебе. А ако той ми е казал къде отиваш, не може да ти е казал. Отиваш при Ангел Динов да предадеш моите брати и сестри от Баптистката църква, а той да ги предаде в доброволно на страна. Ако не се покаеш след един месец и мъка, той пребледня, почервя, изпоти се и вика вярно. Вярно ли? Спира. Изобщо не отивай. Слизай, че отивай вкъщи. От 10-15 дни ме среща. А велико ми е писал, вика, заплашителни писма. Ей, предател, при да предаваш брата ти и сестри. А викам, аз ти искаш да ми питаш, аз да не съм се писал. Нали аз да ти казах, защо трябва да пиша. Ама аз спрях. Ако си спрял, няма да имаш проблем. Но ако си въобразяваш, че мен можеш да ми излъжеш, пак казах, него никога. Невъзможно е да го излъжеш. Мен може да ми излъжеш, аз ще повярвам се, правил. Но точно след 15 дни Чичучан внезапно почина. Справил ли? Не, не е справил. Той отишъл, те са му казали, научили от некъде бе, какво откровение, глупости. Какво откровение? Той е научил от некъде. Ето къде съм. Така е, жалко за този човек, имах много добри чувства към него. Симпатяка беше така, о, Пешо, как си, какво правиш? Уважавах се ви аз, обаче оказа, че всичко е маска, маскираме и че чучал си отиде. Не знам къде е си. Така и с Юда Искариотски. И той е бил с апостолите, заедно с тях и тук искам и това да подчертая на това, че дарбите не спасяват, разберете ли. Юда Искариотски заедно с още един ученик е изцелявал болни в името на Исус. Исус ги прати по двама, те бяха 12. И Юда с още един е отишъл и се е молил за болни, болните са оздравявали. Може и да има и възкресен мъртъв и така нататък. И въпреки това не се погинат. Защо? Защото дарбите не спасява. Спасява Исус. Спасителя Исус. Спасява Исус. Може и да отпадне човек, като има дарба. И може като се възгърде и пропада. И понеже и Юда държеше ковчежето, някои мислеха, че Исус му казва иди купи нещо за прасе. А той му казва, какво ще вършиш,
върши го по-скоро. Какво ще вършиш? Знаеш ли ти от кого ще вършиш? Ми знаеш. Ма всичко знаеш. Всичко знаеш. Един от тия вербовчите, те казваше за един свещеник, че не са могли да го завербуват, защото той постоянно им казва, ама вие какво си въобразявате? Ама Исус всичко вижда, бе. Ето е разговор, тук Исус го вижда, той го знае, какво ще, как ще ми се вербувате? Ама Исус всичко знае. Ето това отговаряш. Ние не можахме да го завербуваме. Не можахме. Защото Исус знае, разбира се, че знае. Той знае кой идва тук на църква, защо идва, как идва. И сега ви моля, нали, внимавайте, защото като слуша предаванията се чува тропът се, нали, айде, нема я тук да не е отдумава весело. Значи там столовете говори с сели, говори с друга, с кой, разправя се с хората и всичко това се чува. И нас ни чуват по целия свят тия шумове и тия скърцавици. И ба, какво е това? Кое е това? И ветрилото. И ветрилото. Много от сестрите имат ветрила. А техните ветрила не чува. Не, а негото чува ветрилото се чува на това. На... Това ли трябва да чуват? И сега, аз съм ви казал, чува се нещо като скърцане, като чели, нещо върви, нещо се реже, а то е ветрилото на весело. И майче вика някакви овци, викам, няма овци при нас, някакви овци, бе, аз се писал ми е по скайп. А и полицейски вика, коли минават, те са тия тук свират от време на време, нали? Спиралия път имаше. От бърза помощ почват да свинат и търгат на адрес. И всичко това се чува. И слушат по цял свят. Слушат и в Америка, в Канада, в Индонезия, къде ли не ли стои виката? Бе, тия българи не се ли научиха на ребе? Какво е това тропане, бе? Какво е това шумолене? Какво е това тропане? Какво е това тропане? И така Господ знаеше, че идва времето, когато Той ще бъде прославен. Но трябваше да изпие една чаша и той се моли и каза, ако може, Отче, да ми отмине тая чаша. Това е чашата. Сигурно сте чували, че в древността осъдените на смърт са били ликвидирани, като сами са изпивали една чаша с отрова. За тая чаша става дума. Мисля, че и Сократ така да изпие чаша с отрова. И оттам е останало тая чаша, Отче, ако може да ми отмине тая чаша. Чашата на смъртта да ми отмине. Но не моята, а твоята воля да бъде пълно покорство на Господ Исус. Напълно оставане в ръцете на Бога. И преди да стане това, Исус дава най-новата заповед на християните. Нова заповед ви давам, да любите един другиго, както ви възлюби. Да любите и вие един другиго. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. По това ще ни познаят, ако сме Христови ученици. А не по това, какво знаем, какво разбираме, колко приказваме, колко гърмиме, колко тропаме, колко викаме, а по това дали имаме помежду си любов или не се познаваме. Симон Петър му рече, Господи, къде отиваш? Исус му отговори, където аз отивам, ти не можеш да дойдеш. Подире ми сега, а сетне ще ми е последен. Знае ли Исус какво ще стане, какво Петър? Знаеш какво ще стане след това, но сега не може да дойдеш.
сега не може. И както винаги апостол Петър е бърз, герой, смел. Как така не мога? И в затвора ще да и на смърт ще отида. Или ще дойде след мен. Докато Петър пропее, три пъти се отречеш от мен. Той не може да се представи, че се отрече. Знаете ли защо нека християни не смела? Защото Господ е с него. Отдъпва ли се Господ от него, трябва има един светия, преди свети 40 мъченици или беше там някъде, който един от светиите се оплашил от смъртта и казва, аз се отричам от Христос, отричам се и тогава един от войниците застава на неговото место, някъде съм чалва, застава на неговото место. За 40-те? 40-те севастински мъченици в езеро. Да. И той застава на неговото место и казва, аз съм християнин. Господ иска да се изпълни числото на спасените. 40 бройки, а свещеника се отказва. Или там християнина се отказва. Кога се отказва? Там пише кога се отказва. Когато един негов приятел го оскърбил и отишъл при него и му казал, ето ти след няколко минути ще бъдеш на небето в рая при Господ Исус. Моля ти, моля ти да ми простиш, аз те оскърбих. А той му казва, ти не заслужаваш прошка. Ти не заслужаваш прошка. И след като тръгва след тая дума, Святия Дух се отделя от него и той се отказва от Господ Исус Христос. Има ли и ние да сме казали в някой? Ти не се отказваш просто. Има ли да сме казали? Некой да не иска прошка, а ние да му казваме, не заслужаваш. Не заслужаваш. Моля ми се, на всички прощавайте. Каквото са ви заскърбили, обидели, ограбили, всичко това ще изгори. Всичко ще изчезне. Всичко ще изчезне. Исус му отговори, душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, не ще пропее Петър Духа, три пъти не се отречеш от мене. И първо трябваше да изпълни това писание, а тогава наистина, щеше да положи по-късно душата си на Исус, апостол Петър. И блажен е той, който е положил душата си на Исус. Добре, това е с накратко 13 глава от Йоанна. Ако имате нещо да допълните или да попитате, сега ще се молим за тия души, продължаваме да се молим. Господ да бъде с тия болни хора, и тук има още една бележка. Сестра Диана страда от хронична умора. Чувства, че е постоянно и е лошо на главата. Носът ти е запушен постоянно. И би искала да се помолиме за нея за изцеление. Сестра Диана първо, когато и запушен носа и при мен се случва, да взима по една бомбона лупче, да смуче лупчето и душа се отпушва. Явно, това е някакъв вирус нещо. Другото, миналия път ми казах за върбинка. Някой взема ли си върбинка? В обикновените аптеки трудно ще се намери. В обикновените аптеки не се намира, трябва в билкова аптека. Ама има я по аптеките. Ето Марито също ми е писала на скайпа. Нещата, които описва там е при умора, при отпадналост, при това, точно за такива случаи, както е сега. Аз чух, кажи
на народа. Кажите народа да пият отвара от върби. И тук се опади Ели, тази Ели ви Бойка. Не е върбинка, а върбовка. Не е върбовка, а върбинка. Върбовка е друго нещо. Това е близко, ама върбовката е за други неща. На бъбрици, на остатни и така. Това е за умора, за опадналост, точно за това, което е в момента. Направете го и също и сестра Диана да го направи, да си вземе, да си увари отваря от върбинка и да пробва и ще види, че нещата се възстановяват. Лоша е ръглавата, това може би е от това състояние сега от жегите, но съд е запушен, ще се моли за мен, да, разбира се, за сестра Диана, но и тя да го направи. Брати и сестри, нека да се помоли за сестра Силвия, да бъде възстановена след интервенция и за майка и Петрана за изцеление на изкривения гърбнак и силни болки. Винаги се молим за Петрана, винаги за всяко събрание. Амин. За гърбнака. Петрана трябва да си изпада греховете. За да не я изцелява Господ, има нещо, което тя крие. Тя трябва да си изпада греховете и аз трябва да й помогна. Да каже колко аборта има. Изневерявала ли на мъжа си, изневерявала ли се семеен мъж. Да го каже това и Господ ще изцели. Особено жените. Крият ти грехове и пъшкат ти с месеци, с години пъшкат. Няма и царение. Няма и царение, защото това са смъртни грехове и това са грехове за смърт. Докато или си казваш греховете и оздравяваш, или ги криеш и пищеш. Толкова време се молим за Петрана, години вече. Нали, няма резултат. Значи има причина. Или пък има нещо в нейния дом и род, някакви, нали, и да говорим за книги, за... Разберете го това, дейте да го подценявам. За книги... Ето сега, като говорим за... Разбрахте ли кое е станало миналия вчера ли от един казах? Един младеж е вземал пистолета на баща си и застрелял друг. И аз ви казвам, изхвърлете пистолетите от ръцете. И ми се сърнат тук някакви братни сестри, които имат оръжие, имат пистолети, ние си имаме разрешително. Може да имате разрешително, ама синът ти няма разрешително. Синът ти ще го вземе и ще го употреби и после ти ще отидем за това. А той ще се събуди в ада, ако не се покрепи. За какво ми са тия пистолети? Партията е раздала 1 милион единици оръжие на нейните членове. Всеки член на партията има пистолет. Всеки член на партията има оръжие. И свърлете ги от домовете си. Така ще си измрете в греховете и бий децата ви. И ние сме свидетели на един младеж, казвам го, нали, това момче, 12 години, ако ми слушат да ми простат, това момчеце на 12 години можеше да ходи нито по-голяма, нито по-малка нужда. Т.е. изпускаше се в училище. Или можеше да ходи в училище. И като отидахме там, бабата ни покани, попитах бащата, имате ли оръжие? Вика, да, аз имам магазин за оръжие. Вика, можеш ли да се откажеш от това? Мога ми. Мога само детето ми да се оправи. Продаде магазина, освободи се, стана работи сега охрана в една банка, детето му се оправи веднага и почава да ходи в училище. Разберете го. Амин. Господ, като ги говори, тия работа, той не се шегува. Вижте какво стана в Сърбия. От тия сръбския президент каза, имаме информация, в Сърбия има 400 000 единици оръжие, раздадено на друга ръце комунисти. 400 000 единици оръжие. И всеки си има дома пистолет. За кого е това пистолет? За да убие някакъв.
да се пазите. Защо ще пазите? Нали сте добър? Нали сте добрите? Защо ще пазите? От лошите. Обаче никой не чува, никой не чува, никой не го интересува. Никой не го интересува. А той, който послуша, ето го резултат. И ние се молиме, викаме, молиме се, викаме, но те си карат как си знаят. Или една книга, или една картина, или една нещо друго, което е мерзост пред лицето на Господ. Нали си спомняте за Дерек Принс, какви китайски изображения на разни дракони и той мисли, че това е нищо. И Господ му казва, не мога да те употребя. Защо? Ами защото ти този на почетия дракон. Но те са само на стената на тия на няма значение. Затова чухте, нали, казах и за остров Тасос. Остров Тасос, 40 дни преди заговези на остров Тасос има карнавал. Карнавала е на Бог Диониз, Бога на виното. И там виното на остров Тасос се раздава безплатно. Безплатно, кой колко иска да пие, дават и вино и те беснеят и вълнеят 40 дни преди започването на Великия пост. Да. А на Сирни заговезни имат пък някакъв пик и тогава, когато се обличат като кукери и вилнеят цяла нощ пияни. Вилнеят като кукери. Да ме чуят тия от Перник и там и тия села, дето се обличат като кукери, че това е мерзост пред Бога. Бог не ги е направил маймуни, не ги е направил мечки, не ги е направил говеда с рога. Той ги е направил човеци по Божия образ и подобие. А те се правят на маймуни, на говеда, на вълци, на мечки. Какво значи това? Да изплашат духовете. Бегайте, змии гущери. И змиите гущери се оплашат от вашите дрехи там. Глупост. Какво е това? Езически обичаи. Ти езически обичаи трябва да престанат. Обаче другарите атеисти искат да ги наложат, да изместят християнските обичаи и да наложат тия буклуци. Тия буклуци. И сега гори Тасо. И затова гори. Мой, имайте и предвид и това, трима мои колеги, Петър, Димитър и още един сега Димитър мога да го кажа. Значи Жорфия, тия двамата са спасени, обаче той завинаха командировка в Гърция. И като се върнаха, разказват, че са били на Дионисиевите празници. И там виното е без пари. Отиваш, сипват ти, ти си пиваш вице и се плаща безенцето, всичко е без пари. И ние се редим по 3-4 пъти и се смеят, ха-ха-ха-ха, смеят се. А са пили, знаете ли от кого са пили? От бесовската чаша. Не това е бесов. И тримата ми колеги починаха, отидаха. Пиха от бесовската чаша и сега ги няма. Пиха от чашата на Дионисия. Кой е това Дионисия? Измислен, някакъв си измислен дух, Бог. Дух. Нали имаше една катастрофа в Гърция? Влакова. Ами влаковете, това не е случайно. Два дни преди това Ради ми разказа, че през два дни преди катастрофата е имало фестивал такъв подобен. И затова е станало. Два дни преди фестивала, вместо да вилнеят, вместо да вилнеят се погребава. Да. И всичко това го допуска Господ. Нищо не става без неговото знание. Нищо. Затова внимавайте от каква чаша пие. Внимавайте от каква чаша пие. Добре, ще се молим за тия хора, да се помолиме
за децата ми да се върнат при Бога и Той да ги задоби по волята си и те да му служат дръздовено. Амин. Добре. Се скроще се, молиме. Така, има ли нещо по прочетеното? Да кажете, разбирам, че няма. Ами тогава да си прави и да почваме да се молим за тия хора. Нека да се помолим за сестра Румяна. Има болки в лявата ръка. Лявото рамо е сковано. И това и пречи на ежедневните дейности. Сестра Румяна има проблеми. Добре. Господи, вярваме, че ти си тук. Да, Господи. В Божия дом. Амин. Твоето слово не може да се промени. Да, Господи. Където двама или трима са събрали в Твоето име и ти си посред тях. Да, Господи. Ние тук събрани в този молитвен дом. Сме събрани в Твоето свято име, Господи Исусе Христе. И вярваме, че ти си тук със Твоя дух. И затова те молиме, Господи, да погледнеш милостиво към тия души, за които ние четем и сега ще се молим. Бъди милостив, Господи. Помагай на тия, които не могат да се отърсат от суетата на този свят. Отидолите да очистят умовете си, да очистят сърцата ми. Сили им дай да бъдат освободени от пиянството, от разврата, от разпуснатия живот. Господи, молиме те за целия наш народ. Смири се, виждаме, че бедствия идват по целия свят. С нощи съобщиха, че има големи урагани в Китай. Страхотни свлачища и наводнения. В Русия огромни урагани. Навсякъде пожари в Гърция, Италия и в Италия се кланят на разни богове там, Господи, без да си дават сметка. Рекламират богове, които не са богове, а са камъни и дървета. Ние те молиме да се смилиш над нас, да помилваш нашата малка страна, защото си ни дал една хубава България, едно кътче от рая, както казва народа. Амин. Моля те да ни опазиш от тия природни бедствия, но да ни опазиш и от този демон, духа на Антихриста, да, който вилне и целия свят, и вилне и в България, да, и съсипа вярата на българите. Милост. Господи, аз съм свидетел, като дете църквите бяха претъркани, пълни с народ. И ходехме като ученици да ни причестяват, да участваме в Господната трапеза и се зареждахме със сила. Сега какво направиха Господа антихристите? Съсипаха вярата на българите. Ние те молиме, Господи, да се смириш над страната ни, над народа ни, да ни помилваш и да ни опазиш от природни бедствия, от катастрофални земетресения, катастрофални пожари, наводнения, свлачища, бури, урагани. Опази ни, Господи, от духа на Антихриста и опази ни от духа на лъжепророка и от духа на анархията, която трябва да настъпи преди идването на Антихриста. Ние те молим и за тези души, Господи, молим и ти да чуеш молитвата на тази майка, децата й, да бъдат привлечени от Тебе и да станат Твои служители. Молим и ти, Господи, да се смириш над сестра Румяна. Помилвай я, Господи, изцели лявата й ръка, изцели лявото й рамо, което е сковано и тя не може да работи поради тая причина. Докусни я, Господи, и цели я. Молим и ти също така за Силвия, за бързо възстановяване след интервенция и за майка и Петрана,
за исцеление на изкривения и гръбнак, и от които търпи силни болки. Господи, моля те да им напомниш, ако е необходимо, директно да им дадеш откровение. Ако има клетва, заклинание, ако имат крадени неща в дома си, да ги изхвърлят. Молим те за сестра Диана, страда от хронична умора, чувства, че постоянно има болки на главата, носът ти е запушен. Молим те да я възстановиш и цариш. Смири се, Господи, над всичките тия болни хора, за които ние се молим всяко наше събрание. Молим те за Хилда и за Йоско, нейния брат. Помилвай и, Господи, молим те, опази Хилда от това заболяване, този лимфон, да не се възстанови отново, но да бъде съвършено и царена. Милост на сестра Милена от Казанлък, освободи я от този страх, дух на страх, махай се от духа, душата и тялото на Милена, дух на паника така. Милост на брат Кирил, сина на брат Кирил Сидеров. Милост за Тервел, не знаем какво става с него. Милост за Кресимира, Господи, помогни, сили дай да захвърли цигарите и алкохола. Молим ти за Красимир, за Тинчо брат му, помогни му и той да остави алкохола. Молим ти за Иво, сина на сестра Цецка и брат Васил, освободи го от алкохола. Направи така, че да се погнуси от алкохола. Молим те за Виолета, Господи, освободи от хазарта и наркотиците. Тя е сираче, останала е само с една баба и Чичо и Иван. Господи, смили се над Виолета, освободи от хазарта, освободи от наркоманията. Милост за Роман от Димитровград, милост за Натя от Ловец. Милост, Господи, за Мартин, не за наркозависим на фичето синей. Милост за Димитър от Добрич и майка му. Милост за Велислава, психично отклонение. Милост за Милка, 50 годишна, болна от депресия. Господи, смили се над Криси. Освободи Кристина на Розария от този демон, който я разиграва и измъчва. Освободи този дом на Розария, Господи. Милост, милост, Господи. Молим се за Людмил, помилвай го, освободи го от дух на самоубийство. Благослови Владимир и развържи го и участи го напълно. Милост за сестра Емилия и за Кристина, дъщерите на Теминушка. Господи, освободи ми от дух на шизофрения. Милост на Метелин, освободи го от дух на шизофрения. Милост за Атанас от Ямбол, дух на шизофрения. Милост за Любомила, дух на шизофрения. Милост за Аделия, освободи от дух на страх. Милост за Иван, милост за Величка от Бургас, дух на шизофрения. Молим те за Зарко, Емилия, децата на сестра Мария. Молим те за Димитър, бащата на брат Димчо, доведи го до покаяние. Молим те за Петя, дъщерята на сестра Минушка, Токусния, откри се на сън в нощно видение. Молим ти за Костя, брата на София и Виолета ли беше майка й. Молим ти за Игор, бащата на Александър. Докости се до него. Също те молим и за майката на Александър. Помилвай ги, Господи, привлечи ги към себе си, спаси ги и самия Александър има нужда от изцеление. Господи, молим ти за Ани, съпругата му. Благослови я, помилвай я и цели я. Смили се над баща и Господи. Смили се над брати, Господи, и над баба и привлича ги към себе си, Господи, да бъдат спасени децата, да бъдат спасени душите им.
Да, Господи. И здраве им дай, сили им дай. Молим и Ти за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Господи, това беше неговото желание преди да си отиде от този свят. Молете се за дъщерите ми да намерят Господ и да бъдат спасени душите. Амин. Милост за сестра Милена. А, молихме се. Господи, смили се на тия люди. Господи, имаме нужда от Твоето помазание, от Твоята сила за тия хора. Алелуя. Без Твоята сила е невъзможно те да бъдат развързани от освободени от тия бесове. Молиме Те, Боже, смили се сега за Кирил от Бургас, рак на панкреаса, неговият син е много отеснен и измъчен от дългото боледуване на баща му. Помилвай го. Отново те молим за Петя на сестрата Милюшка и целия Господи. И цели окото, и цели кръка, и цели заболяването на тялото й. Мило за Мариан от Велико Търново. Помилвай Мариан, пълно и съвършено и целение, молим за Мариан. Господи Исусе Христе, Сине Божий, смили се над брат Павел. Амин. Брата на страшния хора. Молим Ти за Йосиф, Йоско от Израел. Господи, молим Ти и за сестра му Филда, за майка му. Господи, помилвай ги и за жена му, която се занимава с магиотничества. Доведи я до покаяние да не погине душата и Йосиф не има да се радва, ако душата на жена му гори в ада. Молим Ти за брат Панталей, освободи го от дископатията. Благодарим Ти, че има голямо подобрение при брат Панталей. Молим Ти, нямам информация за брат Петко, за Снежана и Иоанита в Англия, но Те моля, Господи, да ги докоснеш там, където са в Англия, да ги помогнеш, да ги изцелиш. Отново Те молим за Петра на Стара Загора. Освободи го болките в изкривения гръбнак и дископатията. Молим Ти за Калинка, левкемия, Господи, това, което за лекарите е невъзможно за Тебе, е възможно. Молим Ти за Йордан, парализиран, смили се над него. Не знаем какво става с Иванка на Ради, може би и в Гърция, смили се над тея. Молим Ти за Гергин, отвратителна миризма в жилището му и той се отчаял, Господи. Молим Ти за Герган, има болки в краката, а некой ми е казал, че има чупен крак, не е вярно това, майка му се обадила, има само болки в краката. Смили се на сестра Светла, болна от лупост. Смили се на Маргарита, болна от Паркинсон. Смили се за сестра Петка от Добрич. Господи, помилвай Теменушка на брат Панчо за защита. Молим Ти за Валентина на Цвети майка и в тежко състояние. Много страшни болки в колената. Мило за Петър Чакаров, който е почти парализиран. Молим Ти за Илия на Веско баща му, Господи, укрепи и здравето му, укрепи бъбреците му, изцели простатата, бъбреците, помилвай го, укрепи го. Милост за Никола, парализирано 14 годишно момче. Милост за Кристина, късоглайско 4 диоптра, Господи, подобрило се зрението и Те молим за пълно и царение на очите и 12 годишна. Молим Ти за Изабел, късоглечко, 7 диоптра, 13 годишна. Милост за Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, незрящи. Господи, помагай на незрящите. Митко от Пазарче, Господи, благодарим Ти за сърдечното и царение, че е по-добре, че спи спокойно.
но има некои болти над колената, премахни тези болти и цели го съвършено. Амин. Мило за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, майчата на Естир, и цели щитовидната жлеза на сестра Виолета, мили жена Евдокия и сестра й. Молим те за Таня, опазаш и цели Господи лявата й ръка и леви крак. Молим те за Стефан от Германия, болти в костите и цели костите му, Господи. Мило за Господи. Мило за Мартин от Силистра за изцеление. Молим те за Марина, Господи. Това момиче 26 годишно, не знам какво стана. Лекарите са казали, баща е лекар. Медицината казва, ние сме до тука, но това, което медицината не може да направи, ние знаме, че ти можеш, защото това, което е невъзможно за човеците, е възможно за тебе, защото за тебе всичко е възможно. Дивди, Господи, Марина, изправи я, Господи, върни я да се зарадва баща и майка й. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, смили се на всички нас. Тие, които сме тук на това място, допусти си за всеки един от нас, помилвани, благословили. Господи, ти знаеш, че ние сме човеци и грешни. И Твоят свят апостол Яков каза, братя, всички ние всеки ден в много неща грешиме. И ние се грешаваме и затова те молим, Господи, очисти ни от всеки грах, очисти умовете ни, сърцата ни, духовете ни, душите ни, телата ни, очисти ни, Господи, за да бъдем чисти и святи пред Тебе. Амин. Отче святи и праведни, Татко Небесен, погледи на всички нас тук сега през кръвта на Исус, погледи на нас през жертвата на Божия Агнец и който има нужда от изцеление, изцерявай. Който има нужда от насърчение, насърчавай. Който има нужда от изобличение, изобличавай. Отдръжте близко до себе си. Молим ти за Маргаритка. Господи, допусти я и изцели я. Господи, благодарим ти, че операцията е минала сполучливо. Сега обаче и предстои някакъв друг преглед. И ние те молим ти да присъстваш на този преглед. Да, не бъдат завишени и лекарите да не хитруват, но да кажат истината за нея. А ти си мощен преди да отиде на преглед ти да я докоснеш и да я изцелиш. И сега издигаме тази дръха, която символизира тялото на някой болен. Ние те молим и тази дръха да бъде, дръха да бъде осветена, а и полният да бъде очистен и осветен. И когато бъде положено тази дреха на тялото му, всички болести, зли или чисти духове, да напуснат духа, душата и тялото му и да отидат там, където ти си му определил място, а този човек да бъде изцелен за Божия слава. Молим ти, Господи, да смъбреш всички магиотнически духове, знаеме, Господи, от откровенията, които ни даваш, че магиотници влизат по църквите, рушат вярата на християните, занимават ли с гнусоти и ние те молиме всички ония, които кълнат християните, клетвите им да се върнат според Словото ти върху главите им. Амин. Защото така е записано на няколко места в Твоето Слово. Амин. Принците, които поставят магиосниците, за да ловат души като птички, в принците си да паднат. Стрелите наши жени, които отправят към Божия народ, да се върнат на главите им, Господи, докато се покаят, за да се спасят душите им. Моля ти да бронираш самовете на християните, да бронираш децата им. Моля ти за брат Иван, защити го, опази го, Господи, от тия атаки на неговия роднина, който го заплашва. Моля те, нито едно от заплахите му да не се изпълни. Сега те молим, мили, от глава на глава, от сърце на сърце. Амин. Исус е Сине Давидов с Твоя дух и с Твоята проводена ръка, докосни се до главите ни и нека да види силата на Святия Дух,
от тебето до петите ни и изцерявай всяка болест и всяка немощ от нас. Изцерявай, премахвай главоболя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай носоглътки, изцерявай пени дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбрици, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай томаси, панкреаси, изцерявай диабет, изцерявай сърца и кръвоносни съдове, изцерявай разширени вени, изцерявай кости, изцерявай стави и жили, изцерявай мускули, изцерявай, Господи, психични отклонения, изцерявай страхови неврози, изцерявай психични отклонения, душевни болести. Изцерявай, Господи, Твоя народ, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да направим това отричане по мирния договор, като искаме да подновим мирния договор с Небесното Царство. Амин. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, моля Те да простиш греховете ми, моля Те да простиш греховете ми, и да изцелиш тялото ми, и да изцелиш тялото ми. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклевания, заклевания, прокови, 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 и други магиосничества, и други магиосничества, разруши ги, разруши ги, направи ги нищожни, направи ги нищожни, защото е писано за теб, защото е писано за теб, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди в моя живот. Дойди в моя живот. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. Дойди в моето семейство. Дойди в моето семейство. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. Дойди в моя род. Дойди в моя род. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. Дойди сред моя народ. Дойди сред моя народ. И разруши делата на дявола в България. И разруши делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на ложе пророка. Отричам се от духа на ложе пророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И
не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам и те моля. Искам и те моля. Тук на земята. Тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И затова те приемам. За това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично окултно влияние. От всякакво демонично окултно влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Така, може да седне. Да, вече забрави така за Гинка. А ви Гинка ми се обади да се молим за нея, че се снага я гони. Снага я гони и няма къде да отиде от апартамента. За кой да се молим? Гинка. А тя е да преписала и не може нищо. А за коя? Гинка, която от тук сяда. Но сега не може. Гинка. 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 А, Гинка. Ето, тя, има. Ема тя имаше бележка да се моли за децата й. И за нея. А и за нея, да. За нея. Добре. Обадим се пика телефон. Има проблеми с децата. Малко вече на моя дом да се моли. На моя дом да се моли. Ванка, за тебе се молихме, бе. За съсипаната вяра, която антихристите се опитват да унищожат. Върви траурна процесия. За Румяна. Исповед по мирния договор. За Диана. Исповед също по мирния договор. И молитва. Обаче, и да вярваш, да се моли за помощ към Господа. Обаче имам една забележка. Четете мирния договор като брошурка, а там накрая пише ония, които от сърце са го приели, неформално, неформално, а не четете го и ми, да, е тук, да, верно, имаме и тук, има и тук, има, ама щом ти има, какво трябва да направиш? Трябва да се поправиш. Давай, Павлич. Така да... За Красимира, джапа в кална вода. За всички уния, които имат психични отклонения, роднините им да се молят по мирния договор и да се молят също за помощ. За Петя, не знам, чувам две думи, не вярвам. Петя на Теменушка. Еми това е да вярва, ама Господ да й придаде вяра. И като се моли да се молят за помощ, но след като вече са се изповядали с вяра по мирния договор. Аз когато усещам такава силна слабост и атаки, и тогава, когато не мога да се освободя от пороци, казвам, Господи, помогни ми, не мога сам. И в момента, в който го кажа, след известно време, може би часове, няколко часа, все едно нищо не е имало. Това е чудо, наистина невероятно чудо. За Пантелей,
марширова гвардейска униформа. За Марина също родителите да се изповядват по мирния договор с вяра и да се молят за помощ. Молитва за цялото събрание, за всякакви видове болести и за всичко останало. Чувам камбани да звънят и бял гълъб тук лети към таван. Камбаните канат народа на богослужение. Така, за дрехите да бъде според волята, според вярата на хората. Това е. Бог да ви благослови. Друг, има ли някои видели, откровени, имате дума? Брат. Сега, за Румяна, виждам я да изтупва едно парче. Не знам, някакъв плат беше да го изтупва. Не знам. Нещо има за изтупване, да се очисти от нещо. Румяна. Като грях ли? А? Грях ли да очисти? Абе, тя си знае. Грях ли имало да очисти, питай. Еми, има нещо, тя си знае. Сега, за Петя на сестрата Менушка, виждам стеблото на едно дърво, стъблото. Не виждам корените, не виждам горе. Гледам, по средата на стеблото една резачка го разцепва. Дървото го разцепва. Това е за... Рече нещо от дървото. Не от дървото, разцепва го, брат Петре, по дължина. Разцепва го по дължина. Цепи го по дължина. За Петя на Теменушка. На Теменушка, да. Не знам какво означава това. Е, брадвата е до... Брадвата е до... Секирата е... Бе, мисля, че не е добре. Това е моя мисъл. Не казвам, че Бог ми е казал. Какво мислиш ти? Мисля, че не е добре. Не е добре това. Не е добре това резали цепене. Защото, нали, както каза брат Иван, като се отсече, какво значи брадвата е при кора на дървета? Ти, които не дават плод, си отиват. А то не е хора, но дървото, като се разцепи, какво остава от дървото? Нема нищо. Какво остава от дървото? Еми ето, аз моето е невярва същото. Продължаваме да се молим и за Петя и майката, да се молим и ние да се молим. Това е наше задължение. Тя сигурно ви говори за Бога, но съм чувал, нали, някои казват пастири, по-малко говорете на децата си за Бога, а повече говорете на Бога за децата си. Тоест, повече се молете за децата си и Бог може да направи повече от това, което вие може да направите. Той има начин, но днес си говорихме със Светло, че децата надболезават родителите и копират. За това трябва да бъде ви пример. Пример за подражание. Какъв пример искам да ви кажа, нали? Не пример за велики дела, а пример за молитва, пример за четене Божието Слово, пример за редовно посещение на църква, пример Бог да бъде на първо место пред децата ви. На първо место, защото те са хитри и се опитват всички жени искат да станат идоли на мъжете. Всички мъже искат да станат идоли на жените. Всички деца искат да станат идоли на родителите. Едно време е било матриархат, след това е патриархат, а сега е тетерархат. Децата са станали идоли. И тия деца, сега, вчера някой говореше там, казва, е как може да ги възпитаваме, като има такива закони, че ако аз, бащата, видя, че детето не ме слуша и го плесна, ще ме кара там да ми съдва. Нямам право да бия детето. Какви са тия закони?
Защита на детето. Никаква защита не. Нема да го отрепе баща му. Нито майката ще го отрепи. Тя ще го пресне така, че нема да му чупи нито крака, нито ръката. А да го заболи малко и да се усети. Защото разютаница, извинявайте, това аз ви го казвам, на мене ми казват учителки. Не мога да издържам вече. Само чакам момента, когато ще се пенсионирам и да се махам от тия деца, които са като зверчета. Какво е това? Какво е това? Една наша сестра е, нали, беше в миналото. Това раздава и по един лист на деня на класния наставник. Напишете какви въпроси ви вълнуват. Събирам всички листа и на тия листа е написан. Само два въпроса. Другарю класен наставник, това беше време на комунизъм. Обещете ни как се прави секс с учителка и ученик. И как се прави секс с ученичка и учител. Ето това. Това ми го казва учителката, наша сестра. И аз се моля, Господи, по-бързо да се пенсионира. Или се пенсионира и веднага напусна. Какво е това? Разюздана. А това да го напиша аз и да го занесат на баща ми, и такъв бой ще ми хвърли. А сега нямаш право да го пипаш. Нямаш право да го пипаш, за да не го разстройш. За да не се разстройш. Имах една... съкооператорка. Там в нашия ход беше медицинска сестра в психиатрия. И у нас идваше едно момиче, забравих му името, то се ожени в Македония. Не знам дали си спомняте, едно момиче идваше, едно хубавичко момиче, и тя като беше ме харесала и трябва да се ожена за нея. И лега на пода там, на една пред апартамента и живееше в младост. И аз какво да правя, дигам си с нея, отивам при баща и майка и да я заведа от тях. И те ме приемат хората, поговорихме, говорим с нея, всичко нормално. И аз си тръгвам сега, не да спа от тях, тръгвам си по едно време и тя като легна там на площадката пред асансьора, вика, не, тук ще спиш ума. И баща е като е пана, като е на пердаш и я вкара вътре и аз се прибрах. Обаче тя дойде, ме чака долу на стълбите и ми се обажда там. Чакаме на стълбите и аз отивам при нея, ама беше пред зимата. С някакво колено, седнала на пейката и отивам при нея. И както отивам срещу нея, тя си изправи краката така, изправи си, като се засили, да ме удари с краката. Ама аз имам рефлекс, тренирал съм бокс специално за такива удари и само се завъртях. И тя като се засили, падна в снега. Падна в снега и оттам като е, ти ме би, и като побегна и право на зъбчето. Имало е. Брат Петър Велев ме приби от бой. И Борджев казал, ето брат Петър Велев как ги лекува, с бой. А някой се служава. Петър Велев лекува с бой. Обаче моята съседка вижда цялата тази история. И виках, какво е това момиче? Викам, нищо не е добре, психично бол. Аз работя в четвърти километър. И се разправям с такива, вика, болни. И викам, и как ги лекуваш? Вика, трябва да бъдем много нежни с тях, вика, внимателни, да видят, че ги обичаме. Обаче, като се заинатат, като им фърла един по-силен бой, вика, и те се отвратяват. Първо съм много нежна с тях и като не ме, те имат само бой. А викам, че те уволнат бе, сесто. Нема да ме уволнат. Главният лекар е казал, що ми укрутяваш, значи методът ти е справедлив. Не е редно, с бой няма да става. Те са обладали тия. До това момиче се ожени в Македония и ми казаха, че имало 3 или 4 деца. Оженил съм македонец там за един македонец и така.
Не помна как, ето, забравя си, не помна как се казва. Обаче рита и не иска да си ходи. Друга една дойде дома, след службата отидаха си хора, тя не иска да си ходи. Вика, аз ще спа тук. И аз какво да правя, отидах, вика, мен сега ще дойда. Ама и знак телефона. Отидах у съседите, обадих се на баща, викам, дъщеря ти иска да спи тук с мене, не иска да си ходи. Той пристигна човека, пристигна и така като, а, татко, аз това, аз онова, айде, отведе. Ами, какво да правим с тия млади хора? Защо е така? Знаете ли защо? Защото родителите пият от бесовската чаша и пият от Христовата чаша, ходят на врачки, ходят на ходжи, ходят при Ванга, ходят при други и децата се натоварват. Разберете го. Децата се натоварват. И затова кайте се майки, кайте се бащи, които сте пили от тази бесовска чаша. Кайте се за децата си. Кайте се. Но примера, това, което каза брат Светко преди малко. Примера на бащата, примера на майка. Примера на бащата, примера на майката е много важен. Те копират деца. Говори им, ти че трябва да ходи на църква, че трябва да се моли, ти не се молиш. А ти не си имаш Библията. Цял месец седи Библията, фанала е. Имаше и брат казва, един брат Пуша, разреди събранията, викам, чакай да отида да го видя, какво става този брат? Русинов май беше пастира, викам, отивам там и викам, ами брате, какво става? Ами много работа, имам, не знам кого, имам работа. Може ли, вика, да ми дадеш Библията? И той я взема горе от библиотеката, но отгоре я оставил и аз като я вземах, тя отгоре фанала прах, тя не е отварена. А викам, брата, бе, бършия малко, че е фанала прах, кога си отварял библиотеката? Ами не помня. И ето, затова отпадаме. Затова, кога отворите дома да четете библиотеката? Кога отворите? Кога? А то трябва да ни се услажда слово. Като четеме повече и повече, то ни се услажда и ние се храним. И Господ е с нас, и Господ е при нас. Когато се молим и също. Нали? И аз съм такъв. Нали? Закоравели сме. Закоравели сърца. Закоравели си казваме. Е, Бог е милостив. Сега, Господи, много съм гладен. Един брат имал видение, че един християнин се прибира от работа и сяда да яде. Отишъл му на гости и той сяда да яде, дал и на госта, почнали да ядат и изведнъж той вижда видение. Един ангел и един дявол си говорят. И дявол казва на ангел. Абе, кой е християнин? Какъв християнин бе? Защо не се помоли за храната? Еми, защото е много изморен, вика, е много гладен. Наяде се, вика, християнина от местица и дявола пита ангела, а сега много ли е гладен, като се наяде, та не благодари на Бога. И ангела, вика, нищо не можа да каже. Не сме се научили. Покойния Петър Борзов казваше, знаете ли как се моля аз? С залъка в устата. Лапна залъга и тогава света се, а Господи благослови, освети храната. А преди храна е добре да си помолим, да освети храната ни, да благослови храната ни. За себе си ви давам пример, и аз съм същия. Лапна нещо и какво, аз не се помолим. Издърча го, сдотна го, викам, прощавай Господи, прости го. Но когато седна на трапезата, да си се моля и се помоля, със очи наши символа на вярата, усещам, че Бог благославя храната ми. Благославя храната ми, усещам, усещам присъствието. Ако с друго не може да се помолите, очи наш, сигурно всички знаете, символа на вярата, всичко. И ние всичко казваме в този символ на вярата. Казваме, нали, че е Син Божий, че е роден,
от Дева Мария, че е умрал за греховете, че е възкръснал, че ще дойде втори път. Ето. Добре, извинявай, имаш още някои интересни. Да допълна към този коментар, дето с брат Патриков в ония път се говори, който жали пръчката, мрази си нас. Мрази, да. Който жали пръчката. И за Петранка виждам как момента израства едно дръвче. Виждам как расте. Стигна до върха и почна да разлиства така, да прави кора. Да, да. За Петранка. Петранка. Да се изправи като дръвчето. Да се изправи, да, и да порасте вярата и да й подрасте вярата като това дърво. Как ще порасте? Да чете Библията. Да не подценява четенето на Библията. Може да са хиляди проповеди. Сега има благодариме на Бога. Ние мъркаме, сели годуваме това, пастир каза това, оре каза това, Пелех каза това, нали, епископ Николай, той пък е много строг, той пък каза това. Не критикувайте, не се занимавайте с тия работи. Ако ви харесва, слушайте. Ако не ви харесва, преключете канала. Преключете канала. Но има толкова, преди години по време на комуния, една дума е, Господ не се казваше по телевизията. Да. А сега има толкова проповеди. Обаче, по-силно от Словото Божие няма. Колкото и проповеди да слушате, разсейвате се, четете Божието Слово, вниквайте в това, което четете, бавно го четете, не бързайте да прочетете много страници. Четете и вниквайте в това нещо и то става живот във вас. И то почва да дава плод. Е, това и тя трябва да направи вярата и да порасне. Да порасне с четене на Божието Слово. Амин. Добре, друг има ли някакви да кажеш? Аз за дрехата, да? Докато се молеше, аз накрая ги видях, че са някакви салфетки, но ти, нали, викаш, Господи, усъди тази дреха. Ама аз така ми се струва и виждам една кърпа и един мъж, като мъжки ръце си бършат ръцете. Викаме, ти викаш, ако я постави върху телото си да бъде изцерен, но аз виждам, че си бърши ръцете в това нещо. Нечо и си бърши ръцете, става. И после накрая бях, че наистина е салфетки кърпа и Панчо каза, че да бъде според вярата на човека. Да. Така че ако той няма вяра... Кой даде тази кърпа? Аз. Мисля, че излишно. Аз. За кого е тази кърпа? За няколко човека. А? За няколко човека. За не една кърпа. За няколко човека. Е, как за няколко човека е една кърпа, бе? Не, една, няколко са. Те са салфетки. А, те са салфетки. Салфетки са. Ма ако няма вяра, може да и салфетки да носи. Ама има тук нещо. Тия няколко човека ще си избърсат ръцете с тия салфетки. Да. Те кръстени ли са тия хора? Да, да, да. Кръстени? Да. Вярващи? Да. Вярващи? Да. Добре. Да не е само отчитане на дейност, защото вижте какъв сън е. Не, да, сън ли беше този видение, Деян? Аз не знам дали ви казах за... Първо вижда, че самосвали идват при църквите и товарат риба. Самосвалите товарат жива риба. Товарат тая риба и я карат на брега на морето. И там я изсипват. Изсипват рибата в морето. А в морето тя пада, тя пада на дъното и не може да плува. Нали говорихме, тук не знам дали губи. Кои са тия хора? Това рибата са души, които са в църквата. Но когато излезат в света, те не могат да плуват. Те не са свикнали да устояват на изпитание. Те не са свикнали да отсичат греха. И бързо се подхлъзват и падат на дъното. Хората, които живеят в света, са по-обрулени от
изкушени от изпитания и са по-хитри и по-устояват от християни. По-устояват в тези изпитания. Другото е, че много християни се намират на брега на морето и пълнат едни такива съдове, като кофи, съдове, като кофи с пясък. Пълнат тия съдове с пясък и всеки си взима кофата и си тръгва. Обаче тия съдове, тия кофи отдолу са пробити и пясъка започва да изтича. И докато си отидат в къщи, като си отидат в къщи, кофите са останали празни. Какво става? Какво означава това видение? Християните идват на църква и слушат проповед. Свещениците четат Евангелието, проповядват и те си пълнат кофите с пясък. Но това, което го слушат, не минава през сърцата, минава само през главите. И докато си стигнат до дома, те са го забравили. С празни кофи. Не само до дома. Аз ви казвам, правил съм си експерименти, умишлено. Отивам на края на службата на Бачо Киро и като излизат хората, които ги познавам, питам. Каква беше проповедта? И те не знаят. Абе, каква беше брат Иване, каква беше проповедта? Абе, брат Митко, какво беше? Абе, чакай, бе, какво беше? Бе? А, давай. Каза за един там, за някакъв случай, нещо, някакво събитие. Обаче, не бе, аз те питам, върху какво, върху кой стих от Библията беше проповедта? Половината от народа не знае. Абе, какво прави там църква? Хората не знаят върху какво е била проповедта в църква. Слушали са, обаче един път бехме седнали на стълбите срещу Александър Невски. И си говорим и вярващи. Там си събирахме в неделя от Бачо Киро, от други църкви, се събирахме в градинката пред Света София и Светлио, той сега е в Варна, свиреше на китара и така събирахме и си говорехме за Бога, за вярата. А този път бехме наседали на пейките, които са пред площада, така точно срещу Александър Невски. И идва дядо Антони, ние бехме така приятели с него, говорили сме си за много въпроси, той дойде при нас и каза: брати и сестри, бех ли на църква? Да. Искате ли да имате полза от това, че сте били на църква? Да. От църквата право вкъщи. Не се отбивайте по улиците. Не отивайте на кафенетата. Не отивайте в кръчмите. Не отивайте да ядете на ресторант. От тук, от църквата право вкъщи. И вижте за какво става въпрос по време на служението. И тогава Божията благодат и Божието помазание ще бъде върху вас. Това ни го каза епископ Антони. Тогава, а ние от църквата, айде да се види, почваме да пеем там някоя песен, да какво правиш, как си, какво и така и се разсеяваме, и какво беше, абе нещо казаха там някакъв човек, който еди какво си направил. Забравя. И сега върху какво проповядвахме, коя глава беше от Евангелието? 13. Помни ли някой от вас? За какво говорихме? Тайната вечеря. За измиване на краката. Дали да си измиваме краката един път? Няма толкова вода. Няма толкова вода в половин София. Добре. Да привършваме. Колко станам? 8 и 15. И 25.
За Саприки го намерих къде е и този Никифор, двамата приятели. Да. А, намерим къде? Да. Където са... Ами, може да го прочетеш, ако искаш. Те са били големи приятели, преди да... Не иска да дава прошка този... Този един, да. Искат ли ти прошка? Давай. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Слава на Бога. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. По нови срещи, Господа и Бога.